Na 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 na. Oh na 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 na. Писна ми, някой да ми казва аз какво да правя и как да го правя. Писна ми, да рушат сега, да чупя така. Аз не обичам пак това. Писна ми от това. Аз не искам аз сега да гледам аз това всеки ден, но това не е хубаво, не е истинско. Не мога с така. Дай ми свобода да живея щастливо, да нямам тревоги, а сега да няма бой, да няма скандал. Так сега, дай ми свобода да живея щастливо, дай ми свобода да не живея в мрак. Искам да съм свободен и щастлив. Дай ми свобода, дай ми свобода, дай ми свобода, дай ми свобода да не живея в мрак. Дай ми свобода. Трябва ли аз пак да търпя всичко, което правят върху мен те сега? Трябва ли те да са жестоки пак с мене? Трябва ли това? Но защо така? Аз не мога да търпя пак това. Аз не мога пак така. Аз не мога да търпя. Но защо ли аз не виждам пак какъв е смисълът за това? За това. Дай ми свобода да живея щастливо, дай ми свобода да живея в страх, дай ми свобода да живея така, както искам аз сега. Дай ми свобода да живея щастливо, дай ми свобода да живея така, както аз не искам сега. Дай ми свобода да живея щастливо, дай ми свобода да живея сега, както искам така. Дай ми свобода да живея щастливо, дай ми свобода да живея сега, да не живея в страх. Дай ми свобода да живея щастливо, дай ми свобода да живея сега. Дай ми свобода да не живея в страх.